Здравей, ще се представиш ли? Казвам се Мария Василева и съм част от екипа на Viva Credit. Днес имаме удоволствието, аз и моите колеги, да участваме в този процес по пакетиране на хранителни продукти. Колко човека от екипа на Viva Credit сте днес тук и опаковате празнични пакети? 9 човека сме от екипа, за което благодаря на колегите, че всички се включиха доброволно в тази инициатива. Как се чувствате като празнични герои? Чудесно, все пак е Страстната седмица и мисля, че всеки един от нас го приема много при сърце това, което се случва. Мария, какво е пожеланието на Viva Credit за всички, които ще гледат това видео? Пожеланието е да прекарат едни хубави и топли празници с семействата си и да не се притесняват да се включват в такива доброволчески инициативи, защото наистина тук атмосферата е чудесна, всички работят в един екип, поточните линии не спират, виждате колко е динамично и всъщност едно прекрасно преживяване. Пожелавам го на всички да се включват без да имат каквито и да е притеснения. Viva Credit ни помагате освен с доброволци днес, което е много важна част, дарявате времето си, но и като ни дарихте средства, за да можем да осигурим продукти за празничните ни пакети. Защо повярвахте в каузата на Holiday Heroes? Вярваме в тази кауза, тъй като в момента присъстваме, виждаме и сме убедени къде точно отиват тия продукти. Сигурни сме, че ще стигнат точно до 5000 семейства в нужда и удовлетворението е в това, че ще им помогнем да прекарат празниците така, както се посрещат празници по принцип.